Здравейте всички, аз съм Гътка 47 от Vodohest TV и днес ще ви покажа какво представлява Dungeons of Dreadmoor. Значи това е roguelike, както може би знаете, аз много обичам roguelike игри, може би ще направя видео само на такива. Но тук идеята е, че тази игричка беше създадена с идеята да представи roguelike жанра на повече хора. Има пърмадет, което е, така да кажа, хардкор, нали? Замислете се, ако не сте играли подобен вид игри, ако умрете, започвате от начало. Това е. Няма никакво спасение от смъртта. Губите си героя, губите си итеми, губите си цялата игра. Точно както в The Binding of Isaac и така нататък в подобен, нали, хардкор ролик. Ако сте, може да го спрете, нали? Ако случайно не се занимава. Така, тук има няколко трудности, going wrong because losing is fun, нали, това е много трудно, това е сравнително лесно, това е нормална трудност. Ние ще изберем това. Скамедон, и сега имате един много голям избор от скилове, от които можете да изберете само 7. Имате мечове, дагери, брадве, нали това ви дава повече статове, боздогани, ще го кажем шишове, стафове, нали, арчери. Да бържи захвърдане, да биете само с малките си умруци и крака, dual welding, това е да може да носите по-яки щитове, да получавате бонус от тях, като удрите се пърквате имате повече демидж, колкото помня, Artful Dodger имате повече додж, Master of Arms можете да носите по-голем брой, доколкото помня, има вампиризъм, големанс, което позволява да дигате големи, които да се бият за вас, флеш митинг, което ви дава да пускате щитове върху себе си, доколкото помня. Имайте предвид, че не съм играл играта от няколко месеца и наскоро пак я пуснах. Така че съм направил много от нещата, но ще ви покажа за какво става дума. Математик, това вече не помня какво беше, съжалявам. Некрономикономик, да, висти некромансър. Вайкинг, Уизарди, Хейл Один, Астролоджи, не помня какво правеше, да, това е огън. Маджик тренинг, мисля, че ви даваше по-бързо да ви задържат магиите. Блуд Мейдж, ви пълни мана, когато убивате неща. Лей Лаукър, това ви позволява да не активирате траповете според мен. Тъпо Персепшън, ви дава повече, по-голям шанс да оцелвате противниците си, да видите някой капан. Бъргъри е, ви позволява, как беше, точно криповете мисля, че да не ви виждат. Точно така. След това имаме Assassination, което ви дава повече Critical, Fungal Arts. Това е мисля, че ново. Може да отглеждате гъби. Алхимията ви дава, алхимия може да справите колби. Wand War ви дава, мисля, че да използвате по-добре ландове. Археологията. Не помня точно какво прави, мисля, че е по-голям шанс да намерите предмети, смитинг да снаковате неща и тинкеринг да правите трапове и така нататък, но аз ще избера ето това, което събрах последния път. Значи това е dual welding, да мога да носи две оръжия. Чакай, защо? Това звучи много тъпо. Dual welding и shield bearer. Berserker's Rage, Deadshot, за повече такова. Тук май бяха рандома. Нека да гледаме какво ще направим. Dual welding ще го разкараме, защото искаме щит все пак. Какво може да вземем вместо него? Големан, си искате ли да спамваме големи? Ай, спамваме големи, що не? И друго, какво може да разкараме? Blood Mage. Така се връщаме мана, ако убиваме неща. И ще вземем... какво да вземем? Artful Dodger. Аре. И... дон. Може да се берете между мъжки и женски герои, разликата е съвсем малко визуалната им. И ще кръстим героя си... ванката. Ще го кръстим ванката, защото така. In ages long past, great heroes bound darkness, world Dreadmoor, бла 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 бла, някакъв пич Dreadmoor, който е лош, прилича на скелет, да, така трябва да го убим и е някакъв дънжени. Това сме ние! Ние сме героят, който отива в неговите дънжени, за да умре. Така.
Господа, добре дошли и здравейте в Dungeons of Dreadmore. Сега ще обясня какво става в тази игра. Значи тя, както казах, roguelike, трябва да обикалите да се намирате предмети. Сега имаме, какво е това? Инки, бла бла бла, мъшрум, някакъв мъшрум, който го прибираме в инвентара си. Имаме ръкавици, които го оставяме в инвентара си. И ето това чудо, което го оставяме в инвентара си. Играта е turn-based. Какво значи turn-based? Ако аз мръдам на квадратче, всички противници в стаята ще мърднат на квадратче. Ако аз мърдам пак на квадратче, ще мърдам на квадратче. Ако аз ударя, ще мърдам на квадратче, така нататък. Всяко нещо, което направите, се брои за един търн. И това трябва да го използвате много добре, защото в някои ситуации ще бъдете ръшени от 100 000 крипове. Сега нека отворим инвентара си с Еклипа с C. Имаме торсо, което е някакъв армор, имаме някакво друго нещо, но най-вероятно ще сложим ръкавичките, които ни дават блокченс. Сега, самата игра има адски много статуя. Самата игра е доста трудна, в смисъл ще умерете доста пъти, да сваните какво да правите. Всеки скил е обяснен точно какво представлява. Ако разберете английски, няма да имате проблем. Magic Resistance, нали, Hellfire Chance, Magic Power, Enemy Dodge Reduction и така нататък. Тук са ви хелта и маната, тук са ви скиловете, от които имам само един. А да. Има и бинг, което няма как да използвам, за жалост. Добре. Също така в инвентара си имам електромингот, някаква спростия. Empty Flask, който мога да правя колби и така нататък. А, обаче тъй като избрах алхимията, мисля, че ви даваше тези неща. Ингот гриндера ви дава да крафтвате най-различни неща, например може да направите Aluminum ингот на Aluminum Powder, Iron ингот на Rust, Aluminum Tube на така нататък. Има доста неща. Това може да правите доста неща. What the fuck, това даже не съм го виждал. Fine Aluminum Helm. Някакви пръстени, някакви места, може да правите КМА. Може да правите настъргано сирене. С хилядите видове сирена. Ръсти бар, добре, това мога да направим на ръжда. Тук може да правим колби, може да правим сайдер, може да правим Applejack. Дам се, че е ябълков сок. Така, идеята е, че ви трябват две ябълки, за да направите това, и ви трябват ето този левел на алхимията. Левелите се дигат и ще ги обясним малко по-късно. Half skill, secret recipes, нали тук като ги цъкнеш. Окей. Упс. Така. Това е за инготите, това е за полшените, тук може да правите полшени. Играта е доста яка и доста голяма с много неща при нея. Сега нека отворим някаква врата. О, какво е това? Loot flask. Доколкото помня, loot flask-а пълнише малко хелт и можеше да се дава на някакъв... Как му беше името? Алтар! А така, loot flask, алтар и той... Оп, фак, това беше капан. Сега... Да, сега в момента ще ни бият, но... Ми нека влезнем тука. Lockpicked, добре. Чукам това. Вземе този голден ингет и тук намираме един... Една дъска с пирон на нея, я да видим? Уу, дъска. Ето вече имаме малко демидж. Имаме crushing damage и piercing damage. Добре, вече може да убием нещо, ако случайно го срещнем. Ванка, бъдещето ти е супер. Сега вижте, клиповете седят на място. Аз мърдам един път. Те не мърдат, интересно. Аз мърдам пак. И тук има капан, който аз ще обезвредя. Ще взема тази храна. И ето къде е нашата първа жертва. Както виждате, може с пейс да чакате. Ето така. И да нападате тези неща. Само че това нещо е толкова здраво. Ако го натискаме като нормални, пък какво стане. И както виждате, нали, Берсърка Рейджа се активира и ставам доста здрав. Това го взех, когато бия. Болт диспенсър, пърче с го. Тук може да се купувате най-различни болтове. В играта има адски много от тези машинки, чрез които може да настъпвате капани. Което тази колба беше лоша, доколкото помня. Ще вземем и това. Има голям шанс да умрем в момента, осъзнавате ли това? А, не, не седим върху огъня. Така, нека помпим спейс като нормални, ще издем... Какво може да издем? Имаме ли храна? Нямаме храна, това е лошо. Само стърготини.
Колко да, тук болтове, добре. Към в този чест. Някакъв ринг, който най-вероятно ще е кутна. Игричката яка и може би ще я стримвам скоро в Twitch. Също така, ако случайно не сте гледали стрима ми, може всяка вечер към 7:30 да влезнете в линка, който оставям под видеото. Нямам локпик, за жалост. Отдолу ще има линк към стрима ми, може да дойдете към... Да, 7:30 да гледате как настъпвам капане. За то крип спи. Аз съм тъпо копеле. И не гледам капаните. Ти е пичо, не искам да ги закачам, докато намеря някакъв начин да си заредя хелта. Също така може да мръдете с стрелките, това е много хубаво за откриване на капани, освен ако не сте идиот като мене. 45% шанс, е да спомня късмета. Йее, успяхме бе! Ето тук още един капан, 45% шанс друго. А, добре. Ха, тъпото е, че капана цели по мене, това го спира, добре. Аржентин, не знам какво едно ще го взема. Някакъв пъвбал мъшрум. Ще го взема. И тук имаме наковалня, с която може да наковем... Всъщност може да настъпим капан и да умрем. Place equipment. Може да наковем нещо, но за жалост аз нямам нищо хубаво за наковалня, така че ще запазят тази наковалня за в бъдеще, ако случайно играят All Safe. Играта има много различни нива. Фак! Защо го правя всеки път? Играта има много различни нива. С най-различни крипове, има и босчета в някои стаи. Тия телепорти ви телепортират някъде нарандом на мапа, което може би е лошо, защото в повечето ситуации ви водят към смърт. Топич ма удари за едно демидж. Така. What the fuck е това? Хляб. Имаме хляб. Кой е това? Между другото, колкото помня, хелта ви се регенерираше само ако обикаляте. Да, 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 имате хелт регенерейшн с... Ако не сте взели вампиризма, така че може да читвате малко е така, разбирате ли? Може да читвате така и да се хилвате. Поне аз, тъй като съм насран на тази игра, играех така. Добре, нека продължим напред, какво става? Игричката е много яка и много заребителна, това е една от тези игри, които... си купих в Steam, замисля, че 4 лева беше на намаление, ще ви изложа, ще сложа линк към страницата и в... Steam, за да може да я купите. Какво е това нещо? Да използва Ingot Press. О, вече мога да правя инготи. Точно така, това го няма и до сега. Мога да правя тези неща инготи, само да видим дали може да направим нещо. Може да направим ето ингот? Крафт. Да, направим си един ингот от малкото желязо, което взехме преди малко и също така може да направим един ингот от това. И тук вече може да правите смески от най-различни инготи и кое е това? Дигле ейк, може да си правите омлет, който помни супер много храна. От тук със сирене може да направим някакъв сандвич, който помни 40 хелт. За жалост ние нямаме толкова хелт. Така какво става? Тук имам един скил, който не съм използвал все още, с малко ще използвам. Скил с инвентори, чаректър, чекам какво стана чаректър. Ми, добре сме, пиваме, супер. Скилс. Нямаме скил поинтс, още не сме дигнали. Тук може да качвате най-различни скилове, например сега нека видим какво има на Shield Bearer. Така, carrying so many other people's suit has made you rather good at handling your own. Добре, даване някакви статуи и сега имаме така. А, това не дава смисъл само точки. 12 точки на нещо си. И defense bash. Defensive bash. Мисля, че може да башнем някой, когато не би. Или просто като skill. Berserker Rage, какво е това? When you defend, there is a chance that you become real angry. This also increases your attack abilities. Добре, значи ако блокираме... Не, ако се пазим, ставаме по-здраве. Мисля, че е тук Rage се струваше най-ново. Реджа е хубав, защото вижте тук колко много статуя се дават. Какво е това? Monthly bodies... А, имаме контратака, мисля, че. От тук... Ето тук може да дигнем малък, ето. И натимет стаж, малък голем с муста, който е супер сладък. Може да дигаме стена. Някакъв сларм. А, не, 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 това беше супер яко. Пускате един сларм, който прави адски много демидж, ама може да цели вас. Димортал машини е един супер здрав голем. Надолу имаме още. Алхимията. Може да правим повече колби и така. Да, таки ви дават, както виждате, тия статчета. Които може да разгледате от сето. The primary attribute of the bard and involves being clever while bla bla bla. Надявам се, че разбирате английски. Топи ще скара някакво PSP от джоба. Купа ли да скара някакво PSP от джоба? Стига игра. Опа, плас!
О, критикал! За 6 демидж. Страхотно. Умри. О, я дигна мелел. Сега. Нямаме мана. Това е забавното. Мога ли ма? Добре, нямаме мана. Което е лошо. Защото вижте сега, когато нас на К, тоя скил иска 27 мана. Аз нямам 27 мана. Единия път, къде бях играл, бях направил голямата грешка да дигна тоя скил. Така че нека видим какво може да дигнем. Така... Не мога, имахме нещо за регенерация. Тоя скил е много хубав, ако искам обаче, което... You can see very well, especially the traps and other things to do you. Аустрогот. Добре, това виждаме капаните от по-далеч, доколкото помня. Ми най-вероятно ще дигнем... Ай това. Имаме ли скил? Не, нямаме скил. Добре, някои от скиловете са активни. Ей, тия неща са супер досадни! Дай, и маната ми стана 27 след като дигнах скила. Fuck that shit! Игра, защо ме излага? Може да дигнем шибания голем, да си имаме голем, който да ни помага, но сега трябва да чекаме до втори лево. Това че с дисколба. Имайте преди, че има колби, които... О, фак. Това ще само да се настъпя. След тук има капан. Което деактивирахме. Имаме още една наковалня, която няма да използваме сега. Или всъщност това е... Това е видео, такъв взор пък да не ги използвам. Но съм бах ти кедния човек. Бе, пич, остави го в инвентара си. Имайте преди, че тази игра не ви обяснява много. Ще трябва да... Да ровите в Wikipedia и да разчитате какво правят определени неща, как се използват определени скилове и така нататък. Какво е това? The Goddess of Side Quest, yeah! Така, The Words... Каква? Взехме квест. Но! Но. Значи имаме някакъв квест да убием някакви крипове от някаква бригада, доколкото помня. Също така там карта може да се направи по-малка. Играта е заключена, ние имаме локпик, което е тъжно, така че отиваме да вземем този локпик. Тая врата е заключена ли? Има злато, с което може да си купувате неща от магазина. И да продавате неща. Какво е това? Някакви гъби. You hurt your foot. Еми, хъртнахме си фута, обаче разбихме вратата, е. Какво е това? Ау, фак, това му удари. Ти пичо, не му усетиха? Защото съм с пръсник и басър, така. Имайте преди, че крипове също могат да настъпват капани, което може да го пребе в някои ситуации. Много лошо. Оу май факинг гад, не! Ей, това е нещо ужасно. Това е много лош поизън. Имаме стрели, жалко, че нямаме арбалет, който да използваме за стрелите. Също така алкохолът, както видяхте преди по-рано е там, например, слива. Надявам се, че пълно значи слива и че ще е много тъпо. Ако едете храна, си пълните хелт, ако пиете алкохол, си пълните мана. Също така имаме страшно много инготи, които може да използваме по-нататък, най-вероятно с крафтинг, за да си направим брони, оръжие и така нататък. А тук... няма да дойде, защото вече взех локпик, който ще ги взема по-нататък. Така, нежно. Блас! А, смитингът. Страхотно. Сега, че би трябвало да може да смитваме, нали така? Играта е много добра. Смисъл, радвайте се хора, играта... Реши да е добра и да ни даде да си крафтнем неща най-вероятно, защото че неща никога не са ми са падали толкова много, докато играя аз, но за този клип. Сега може да направим този меч. Може да направим този меч, доколкото виждам. Може да направим брадва. Какво е сегашното ни оръжие? Ванка, защо не казваш? Какво е това? 3 на кършинг и 1 на пирсинг. Те какво имат? Имаме повече пирсинг и слашинг, доколкото помня. Какво друго може да направим? Cracked Orb. Оу! Може да направим клечка. Hefty Stick. Stick is up.
Обаче, знаете ли какво? Айде, като съм добър човек, ще крафна един меч. Надявам се. You are missing craftables. What? А, имам само едно. Само един стилвинг от ли имаме? Май няма да не стигне. Да, имаме само един стилвинг от, за жалост. Добре, играта, защо тролва така? Това беше гадно. В смисъл не трябва да ми показва, че и двете са... сирене. Къс ти е, пич? Зомби. Играта е turn-based, е много интересна, защото... ще може да разглеждате, нали, нивата, да... Просто как да ви обясня... Като Dibinding of Isaac, едно от нещата, които ме задържа да играя Dibinding of Isaac, беше, че не знаех за какво става дума. И е така се умира в Dungeons of Dreadmoor. Fuck. Oh my god, това асет. Значи, ако виждате... Да, Gothic Adventures, много хиляди точки. Е, ванката пак е стигнал до някъде. Добре. Това беше тъпо. No time to grind, нека да направим нов герой набързо, само ще използваме старите си неща. Ще се казва... Ну... Ще цъкна съвсем малко, още да видим дали може да намерим нещо друго. Играта е малко нечестна, бих казал. В някои отношения, зависи от късмета ви. Може да играете, както казах, с стрелките, които е по-лесно за настъпване на капани. Motherfucker. Сега ще пусна е това нещо е тука. Чакай се как се пускаше това. Точка худа ми изглежда багасан. Мисля, че имаш шанс да направим худа по-малък. Мисля, че с десния бутон. What the shit? О май гад, това не трябваше да го ритам. Ох, прочукахме го слабо. Кой е това? Ай бал шрайн. Нека да издеме това пържо. И да се разкараме малко на лаван дясно да се хилним. Всички тия ръзъчки могат да мъцият мене, което беше грешка. The eyeball shrine stares at you with million creepy little eyeballs. Това не прави нищо. Жалко. Ао да, това ми прави демича на мене. Хе-хе-хе, тъпка пан. А, кой това? Stairs. Стълбите върха към различно ниво. Да, и това е различното ниво, което аз ще бъда унищожен, ако дойда тук. Но просто искам да ви го покажа. Така че, run! Fuck! Fuck! Поймал демич! Fuck! High level shit! Не, повярвам, че покрах. И тук пак имаме сайд квест. Бла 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 бла. Какво? Иска да направи нещо на eyeball shrine-а? Интересно. Алкохол, алкохол. Излъж някакъв враг. И ще умрем. Rest in peace! Не можахме да намерим оръжие. О май гад, продължава да спамва тази статуя. Какво? Откъде спамнаха толкова много? И още! What the fuck, игра! Искам само да запиша един клип, в който да покажа какво представляваш! Не дей игра, ще оплашиш хората! Shit! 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 Fuck! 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 This was supposed to be my day off! Оп! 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 Тръгвам се, чао! Не мога ли да се тръгна? Но! Нааааа! Един крак. Explosive diarrhea. И това е беше смъртен. Съжалявам, че умре. Еми, това е Dungeons of Dreadmoor. Играта е мега яка. Само това мога да кажа. Много ми харесва. Има адски много неща, които не знам. И както по-рано почна да казвам, факта, че не знаете нещата, и обикаляте и се опитвате да разучите какво точно прави всяко нещо, какво представляват капаните и така нататък, мистерията на самата игра я прави интересна. Dibinding of Isaac, когато играх, нали, ми беше интересно какво прави всеки предмет, как, нали, всичките босове, как да отключа всичко и така нататък, какви са комбинациите от различните предмети, точно това ме задържава в Dibinding of Isaac. Тук всичко пак е рандом генерирано.
Така че нали, никой няма да изиграете две еднакви игри, което е напълно възможно, особено с скиловете. Играта мисля, че има и DLC-та, които ви дават още повече скилове, не съм сигурен, не съм се интересувал много рядко купувам DLC-та. Тъй като предпочитам да скупя цели игри вместо допълнителни части за други игри. Да, това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте. Кажете какво мислите за играта, ако сте фен на roguelike игрите. Ако сте я пробвали, аз смятам да почна да играя пак. Защото аз, когато я купих, я играх мисля, че 2-3 дена по 3-4 часа вечерта. Това е една от тия игри, която започвате да играете в 11-12 часа и по едно време поглеждате часовника, че вече е станало 4. Да, това е всичко от мен. Благодаря, че гледахте и бай-бай!